Кой ти? Здравейте! Добро утро, заповядайте. Дойдохме да видим как работите. Ами не сме почнали още. Сега ме адвокат Зайков. Познавам ли? Вие не ме познавате. Едната колежка само още работа. Добър ден. Добро утро. А вие сте? Аз съм адвокат Зайков, арбитър съм арбитражния съд Свилен. Колко арбитри работят? Постоянно само аз съм тук. А колко дела гледате месечно? В момента имам 2 дела на производство. Имате ли много дела за Енергопро? Ами към момента не. А по принцип? Да. Колко са горе-долу? Не мога да ви кажа, някои от аудиторите трябва да ви кажа. Хората имат ли право да обжалват вашите решения? Разбира се. По какъв ред? Е написано в Закона за международния търговски арбитраж. А каква част от хората обжалват? Пак трябва да ви кажа някои от деловодителките. Аз съм арбитър, разбирате ли? Не бъде такива справки. Има твърдения, че при вас правораздават хора, които са адвокати в същото време на Енергопро. Еми аз не съм водил нито едно дело на Енергопро. А по какви спорове водите? При мен имало най-много дела на Енергопро. Аз най-много дела съм гледал. Вие кого защитавате? Дружеството ли винаги? Не. А кого? Имаме отхвърлени искови молби на дружеството. Имаме и дела срещу Енергопро. От вашата практика, вие колко молби на Енергопро сте отхвърлили? Не мога да ви кажа, госпожо, разбирате ли? А от кога работите тук? Колко време? Колко години вече? От 1 година съм тук, иначе арбитър съм от 5 години. Ами, госпожа Манолова е дошла, за да се запознае с работата ви Но тук може на да място. срещу вас. Ако Елате, заповядайте да ви Ами кажа да едно видим дело колко- срещу Енергопро. Не, защото искам да видим, Знам, че там на колегите отгоре на бюрото. Сега на 13. Едно е едно, пък другите били стотици. Не. Да видим колко са делата, които Ама са трябва да в изчакат началото на колежките, година. госпожо Манова. Ими, Нямам... Те кога идват вашите? пред кого се обжалват решението на вече? Века се. Обжалват ли се или по друго? Имали сме жалби, да. Тоест, Имали сме жалби срещу мое решение. а какво пише на решението отдолу? Окончателно не подлежи на обжалване. Да. Или значи не се обжалва. Аз пак питам, във вашата практика колко от делата са загубени от Енергопро? Вашата лична. все пак имате някакви наблюдения. Не 4-5 имаме отхвърлени. От колко? Не мога да ви кажа. От стотици? Колко да са стотици? Да са 200-300 дела. От 200-300, 4 са загубени от Енергопро. Примерно, да. Много нисък процент. Еми, Винаги ли исковете са основателни на Енергопро? не. Понякога има и прекратени дела. Значи прекратените в случая, в който гражданин Прекратените не е не ги. адвокат и адвоката Не, възрази, не. че няма арбитражна клауза. Не, госпожо Манова, има и служебно прекратени. Така ли? Сега покажете едно служебно прекратение. Ами спомням се на един човек от Добрич, ама как да ви кажа сега? А това, дето сте си го приготвили, го оставете, не ни интересува. Дайте Не, някой съм друго. го приготвил. Аз знам, че то на производство, защото заседанието му е за 17. Здравейте. Ама като дойдат колегите, могат да бъркнат и видят това. Окръжен районен съд кажат, че клиента има право, а арбитража казва, че Енергопро има право, кои решения да изпълняваме. Ето явно гражданин. Ето, Той ще каже. значи окръжен Не, той е колега. и районен Да. казват, че гражданина не дължи на Енергопро, а арбитража в същото време гледа, след като е уведомен с всичко, каквото изисква закона, и арбитража казва, че гражданина дължи на Енерго. Кои е решение да изпълнява този гражданин? На районен, на окръжен или на арбитраж Варна? Ето това е детето, за който ви разказвах. Тук има и конкретен случай. Вие се Ние казвате? на права. Аз не знам. И вие представлявате някой клиент ли? Цвятко... Адвокат на Цвятко Колев. Цвятко Колев от Вълчево, мисля, че Човека за какво е осъден от арбитражния съд? да плати на Енергопро и на енергомрежи. И не ми е ясно как енергомрежи, като са съищият, арбитража ги конструира, като че нямат никакво касателство, нямат никакъв правен интерес да участват в това дело. Ами за да си За да присъдят се разноски. разноски по делото, 360 лева. които след 4 години не ги търсят. А какъв
И в Казва се момента на вашия клиент. Накратко. някакви там неуреди с тока, който човека иска да си плати, завеждат се. Значи на втори излиза писмото, с което те го уведомяват, че той дължи на Енергопро някаква сума, на трети в арбитражен съд Варна има заведено дело. Може да ми обясните как И става? каква сума му искат? Че там някъде, не мога да кажа. А вас лично какво ви смущава в тази практика? Кое решение да изпълнявам? На районен, на окръжен или на арбитраж? Те често ли си противоречат? 90% според мен. Според моето виждане. Не знам, господин Значи Зарков. закона не урежда това. Коя е иерархията? Трябва на окръжен съд, ако не изпълняваме държавния съд, на частен да изпълняваме. Не е редно. Абсурд. Иначе говорим за различни видове съдебни, за различни видове решения. но И това как едно и също решение се има го с... Георги Вълчева. Плюс това не съм съгласен, че има разминаване между решенията на арбитражен и държавния съд. покажа. Факт, аз имам няколко жалби. 90%, госпожо Манолова, моля. Ами защо? Разликата за хората какъв е от едно установително и както вие го нарекахте осъдително решение, е ли същия резултат? Не, в единия случай съда приема за установено по отношение на ответника, че ищеца не дължи тази сума, а в другия случай го осъжда да плати дължимата сума. И като си не дължи, как ще плати? Той казва, че не дължи арбитража, го осъжда да дължи. Не съм съгласен с вашите съждения, че 90% от нашите решения се разминават с решението на държавния съд. Какво става, ако гражданина не изпълни решението на вашия съд? Софийски градски съд, ако намери основание, изважда, разпорежда издаването на изпълнителен лист, събира сумата принудително. Как? Какво събира? Продава имущество ли? Да. Съдя изпълнително. Може да ни кажете вашите имена? Свилен, Благоев, Зайков. Не знаеш, това не е ли много добър слизнес с правораздаването? Ами не бих казал. Значи част от тези дела, които са при нас били на Енергопро, са се водили общо взето по реда, по който се водят и делата в Държавния съд. Има твърдение обаче, че Ответниците не са адвокати, обслужващи Енергопро, правораздават при вас. Аз пак ви казах, че нямам нито едно дело на Енергопро. А вие Вие нямате. Нямам, не съм водил дела на Енергопро. И аз съм имал спор с тях. Не, като арбитър съм разглеждал най-много Говорим, че има дела. арбитри, не говорим само за вас. Арбитри може да има списъка. не ги Смятате познавам ли, че всички вашата колеги. дейност е напълно законна? Да, иначе няма да съм тук. Добре.